третия етаж. Тук се открива панорамна живописна гледка към останалата част на селото. Балкона на третия етаж продължава на тук. Тук отдолу се вижда долния балкон, който след малко ще отидем. Първото помещение в третия етаж. Вилата е изцяло изчистена, така че спокойно ще може да си я ремонтирате според вашия вкус. Тук има един малък балкон също на третия етаж. Продължаваме. Това е другото помещение. Цялата вила е с разгърната застроена площ около 320 квадратни метра. Това е заедно с балконите, гаражите. Сега излизам отзад на големия балкон. Това е задната част на вилата. Огромна тераса. И влизаме на втория етаж вече. Втория етаж също има подобен балкон като на горния. Така, и сега слизаме на първия етаж, партерния. Вилата е на бетонни плочи, много стабилна. И си чака своя нов стопанин. Основата има. Сега влизаме в едно помещение, където остана хладилника, една маса. Да речем коридор, може да го наречем. Тук е спалня, остана гардероб и шкаф. А в това помещение, което също може да бъде обособено за спалня или хол, оставен няколко стола и една маса. Ето така. Е тук вече на партерния етаж. Но сега се връщаме все още на партерния или първи етаж и отиваме в ново помещение, което някога е било обособено за кухня, но не се е осъществило. Пак тук е банята. Тоалетна. И отиваме към гараж 1. Този гараж има един циркуляр също. Но всичко е изчистено и направено. И отиваме към гараж 2, където също може да се ползва